Знаете ли какви маркучи за капково напояване да изберете според културата? Представяме ви едносезонни и многосезонни капкови маркучи Hydro-Drip и Dual-Drip. А ето каква е разликата между тях. Едносезонните маркучи за капково напояване са подходящи за сезонни насаждения, като домати, краставици и марули. При по-песъчливи почви изберете едносезонния маркуч с късо разстояние между капките, например модел Dual Drip с капкообразователи между 15, 22 и 33 см. При едносезонните маркучи може да избирате между модели с вградени капкоотделители или варианти само с отвори. Предлагат се с разстояние между изходите от 10, 20, 30 и 40 см. Моделите с вградени капкообразователи осигуряват по-равномерно водоподаване и по-добра устойчивост на налягане. Многосезонните маркучи от друга страна се използват често при трайни насаждения като ягоди, лозя или овощни градини. Първият тип са маркучи с фабрично вградени капкообразователи, разположени през 20, 30, 40 или повече сантиметра. Вторият тип е полиетиленова тръба без вградени елементи. При нея капкообразователите се добавят допълнително според нуждата на системата. В зависимост от модела на капковия маркуч, ролките могат да бъдат от 100 до 3000 метра. В следващото ни видео ще ви покажем как да поставите капкообразователи на глуха тръба. В случай, че имате въпроси, нашият екип е готов да ви помогне.